Здравейте хора, аз съм Настър и реших да продължа поредицата Overspawn Survival. Това би трябвало да бъде третият епизод. Направих мощчето си малко по-хубаво. Също така в равината, която бях миналият епизод, намерих още The Queen Spawning Part. Сметнах айрана си и сложих раната ми да се пече. Не съм правил нищо друго, защото да не помислите, че читвам или подобно. Така, вече имам full iron броня. Опа. Ще отида да експлорна този дънжън, който е наблизо с като водопадчето и спаунерите. Първо да си направя меч, защото не знам защо нямам. Нямам и стол. Добре. Ще оставя храната ми да се пече. Ето за този дънжън говоря. Рози. Трябва да взема, ако намеря случайно от тези гаджета. Така, 8 би трябва да ми стигнат. Видях в Minecraft форумът за какво ще се използва този нъгет. Урейниум нъгет, мисля, че се казваше. Той е за един от най-силните сетове в играта, но ще ми трябват наистина изключително много нъгети. Уау, много храна. Ще взема само блещогъщите, мисля, че са специални, и перата може да ми потребват. Потърсих какво правят тези Water Dragon Charges. Значи те се хвърлят и бият демидж. Около 5 демидж биели. Да. И има и още един дънжън там, който също мисля да експлорна. Има такс, с който какво е това? Water Dragon. Той, да, агресивен е. Това какво е, бе? Мога да го убия. Explosive Rock. И мога да го хвърля. Добре. Интересно оръжие. Виждам още от тези златните крави. Така ще ги нарека. Ако може ми пишете в коментарите какви неща мога да си крафтна, за да ми помогнат с оцеляването ми. Така. После ще избия тези златни крави. Трябва ми храна. Какво е? Какви са тези неща? Трябва ми храна бързо. Добре, имам едно стейк, не знам защо имам само едно. Добре, ще се спусна. Само такива дървета ли има? Добре, явно не е най-трудният дънжън. Но защо не се спалват? И щом го казах, едно спална. Изглежда, че имат много малко живот. Така. Меч. 10 атак демидж. Добре. Но има и дърво. Ще остат и сидове. 10 атак демидж.
Да, енчант на Sharpness 1. Олеле, егати силното оръжие. Това е доста силно. Много по-силно диамантен меч. Но вярвайте ми, ако ми си мислите, че 10 атак демидж е нещо изключително силно, много се лъжите, защото в Warspawn има много по-луди неща от 10 атак демидж. Ще избия кравите и ще се върна. Добре, готово, избих всички златни. Добре, има и още. Всъщност, разбрах, че той има 1300 юса, което е много. Мисля, че е малко по-малко от диамантените неща. Но пуска Wither, Poison и Weakness на този, който удари, защото се вижда като... За една секунда може да се види, че... Да, има ефектите на Poison и на Wither. И Weakness съм чул, че пуска също Poison сорта. Това какво е? Изчакай само да си хвърля рътен флеша. Какво ме... Пак са онези черви. Има Логан в... Добре. Или отида да го... спра по някакъв начин. Добре. Опитвам се да го спра по някакъв начин. Карай. Добре. Мисля да се телепортна до къщата си. Не знам защо нямам waypoint-а си Dungeon, където аз спаунах, но... Храната ми се изпече, мисля това да служи да се пече също. Сега да преработя дървото си. Имам 50 ябълки от тези крави. Така, имам raw pork chops. Трябва да смелтна тази сола, защото нали мога да си направя бекон после. Дай първо ще смелтна солта. И да, бекона мисля, че храни също доста бутчета. Ето, бекон. И ми дава по 2 на всичкото отгоре. Ето, имам 14 бекон. Ще се остава това е тук. Да, ще остава ледъра. Така, имам 24 златни ябълки. Да. И мисля да отида да потърся някой дънжен. Ще се върна, когато намеря някакъв лесен за експлорване дънжен. Вижте какво намерих, още една от тези като монетите. Какво ще ми дропне? Диамант! Прекрасно. Има още една такава монета. Но не пусне нещо хубаво. Още един меч. Този Емералд също 10 атак демидж. Добре. Мисля, че няма да ми стигне времето в този епизод да намеря някой дънжен, но в следващия епизод задължително ще намеря някакъв дънжен и ще го експлорнем. Ето, още един от тези гаджета. Мисля, че има достатъчно розички. Дали мога да й дам оръжие всъщност? Мога! Значи, ще ги дам още. Какво взе? Не, нищо. Добре. Това беше за сега. Ще се видим в следващия